Здравейте, уважаеми зрители на БНТ! Аз съм Пламски и днес наминавам с едно предложение. Я кажи да видим. Така, вчера, 22 април, беше Международния ден на Земята. Супер! Честито на всички празнуващи! Сигурен съм, че не са били много. И как ще са? Земята вече не е на мода, кой ще ти я празнува. Като стар телефон, все още крета, но всички гледат към следващия модел. Ами да, крайно време е да започнем да гледаме малко по-модерно, малко по-разчупено, малко по-интергалактически. Айде де! Ето, дойдохме си на думата. Разгър. Предлагам да учредим днешната дата като интергалактическия ден на Марс. Модерна работа. Веднага ви давам топ 3 причини, поради които час по-скоро трябва да се ориентираме към светлото или по-скоро червено бъдеще. Номер 3. Няма природа, няма проблем. Марс е изчистен от всички пречещи обстоятелства. Няма гори, океани, животни, пчели, комари. Чиста работа. Без природни ресурси няма как да ги унищожим. Айде сега да видим за какво ще брънкат екоактивистите. Номер 2. Ново начало. Марс ни дава възможност да започнем на чисто. Окей, с Земята не се справихме хубаво. Трябва ли да се съдим и да си го натякваме постоянно? Ами не! Никой не се е родил научен. Взимаме си бележка и се махаме. Ами какво да правим тук повече? Тя Земята издъхва. Да не говорим, че нефта отива на привършване. Бедна работа. Да му се чури човек на човек, където е решил, че тук мога да се развива някакъв бизнес. Така де. Живот. Номер 1. На Марс денят е с 40 минути по-дълъг. Това означава повече време за мрънкане, скролване и за отлагане на неща, които и без това нямаме намерение да свършим. Ами на Земята денят просто не стига. Няма време. Като цяло на Марс е много по-хубаво. Недоброжелатели твърдят, че там е неблагоприятно и че нямало вода. Големи будалиначи. Вие не сте ли чували, че там, където е текло, пак ще тече? И тук като имаме вода, какво голям келепирайре, моля ви се, стегнете се. Земята е изпята песен и спокойно можем да я съсипем, което и правим. Разбира се, за всички носталгични лиглювци на Марс ще се предлага специален десерт – земя. Какво трябва да направим, ако искаме по-бързо да преминем към следващото ниво? Да изсичаме колкото се може повече гори. Да пазаруваме само вносни стоки, ако може така да са дошли по-отдалеч. Да се къпем в пластмаса и да си пуснем всички коли по пешеходните зони, като разбира се, трябва да започнем от алея първа във Варна. Откъде другаде? Предлагам за първата си година празникът да се състои в столичния квартал Факултета Да. и да бъде организиран лично от Илон Мъск. Да пеят само американски изпълнители, а след това домакините да предложат светлинно шоу с горени гуми. Сигурен съм, че ще стане купон, пушек ще се вдига. Това беше днешното ми предложение, скъпи приятели. Сега доглеждам 100% будни и тичам към пазара да си купя ефтини тениски от Китай.